това, мамо? Жега. Жега е. А това са между другото еладики да им дадеш ти. Е така го държиш здраво, за да могат те да си късат, защото те нямат зъби. Трябва. Иди малко напред. Не. Дигни го това отдолу. Дигни го, миличка, за да го взема. Хайде, бебе. Това не могат да го глътнат, защото затова всичко ми се дава във вид на... Така. Няма страшно, мамо, какво има? Какво? Вие не сте възливи ушки. Не се таковайте, те сега ще дойдат. Ето така го държиш, за да могат да късат. Така стига, защото ще те щипнат. Да. Ти не си свикнала, но... Хайде още едно. Готово. Бебе. Бебе. Хапят ли? Сега можеш да се опиташ да ги пипнеш отдолу. Ето аз сато ще ги лъжат и тук отдолу пипай. Пипай, не бой се. Давай, давай. Леко. Ще има за всички. Ето и за теб. Тези между другото са мънички още и не можеш да кажеш кое е момче, кое е момиченце, защото не са си сменили оперенията. А после поръстат по-големи, така ли? Не, започва да си сменят оперенията първоначално. Причествам динозаври. Те са си от рода на динозаврите. Здравей! Здравей! Жега, какво кръче? Какво? Пипнахме ли те? Какви красиви очи имат. Здравей! Здрасти!